Хай! Днес ще направим едно бързо Get Ready With Me в басейна. Питате защо? Бадитата знаят защо. Трябва да блестим навсякъде, дори и на почивка. Започваме с Viral Primer The Face Glue на NYX. Откакто кака Хриси ми го показа, аз използвам само него. Тук лепя новите продукти на NYX директно на лицето си. Останете до края, за да ги видите в действие. Продължаваме с The Brow Glue. Абсолютно всички инфлуенсъри го ползват. С него веждите ми нямат мърдане дори и в басейна, а лифт ефекта е перфектен за летни визии. Това е любимата ми палитра на света. Нося я навсякъде с мен и може би малко и личи. Контурирам носа си със светло кафявия нюанс и с бляскавия слагам точица на носа. Използвам го и за хайлайтър на скулите ми и тук правим кратка пауза да си пина малко коктейлче и продължаваме с новите продукти на NYX. Опа, непохватната ви кака ги изпусна в басейна, но няма проблеми, тъй като тези очни линии са водоустойчиви. Тествах ги на ръката си и издържаха водоустойчивия тест без проблем. Синята мачна перфектно на басейна, а нанасянето беше изключително лесно и удобно. Използвах розовата блестяща очна линия да украся малко своята визия и извадих своите нови продукти за устни. Нанасям Fat Oil, който има най-удобния апликатор на света и завършвам с Butter Gloss за екстра глос ефект. Закриваме визията с The Face Glue Setting Spray, шампион по издръжливост. Използвам го всеки божи ден и с него гримът ми издържа навсякъде, дори и в басейна. И с това моят body makeup е готов. С NYX получаваш качество за милиони, без въобще да ти струва скъпо. Тъй че бестита, if you NYX, you know.